Хора, кажете ми как да направя тъпите животни. Питам се, защо когато влезна в моята градина или къща, както се казва, просто искам да си кажа, защо като отиде точно тук. Тук, чакай малко. Така, тук. Като отида тук и като се обърна и натисна крафт, тук ми излизат всякакви животни. Но трябва да разбера кое е това. Пенгуино кокосино. Това е една кръглата птица. Кръгля пингуин ли? Лорбо, фруто, дрилло. Добре. Това ми е много интересно. Защо не ми дава... Изписва ли ти звук, когато ти се падне нещо? Фрогуала. И нямам рибърс. Много яко, нали? Много готино. Какво стана? Защо толкова бързо се движат животните? Защо? Кажете, пишете в коментарите дали мина тъп елефантини строуберини. И някакво да става. Бай-бай.